Здравейте ви, бокс, това съм аз, Александър Дон 97 и Веномастър 97. И искам да кажа, че за жалост, за много ще ми се разсърдите за това. Обаче няма да мога да направя запис на целия матч, тъй като в момента компютъра ми е пълен с глупости. Ще го дам на преинсталация скоро. И не знам, няма да мога да запиша целия матч. Ще трябва да ви покажа само головете, естествено. Знаете, че няма просто как, разберете ли. Точно това исках да ви кажа. Обаче просто няма как да го направя и доста умувах как да го направя, но обаче не мога, просто пък и нещо започна доста да ме лагва. Но надявам се, че вие ще се извините, нали, за това и ще ме подкрепите. Обаче искам и друго да кажа. Нека аз на края на епизода ще ви покажа колко бюджет има за следващия сезон. Искам да оставите вашите предложения. Да, мене ме промотнаха, което значи, че вече съм отбор от Висшата лига. Което е нещо доста хубаво, поне според мен. Но идва друга голяма спънка. Челси. Те не са спънка, те направо са си препънени. Те ще ме пречукат тук, не че нещо, ама Челси са един доста, как да кажа, голям отбор в Англия, много голям отбор в Англия и просто няма как. Те спра, контузини са повечето играчи. Ще вкарам няколко от тези пичове, за да ги изпробвам. В смисъл, ще ги пусна най-вероятно в мача. Няма как. Все някой от моите футболисти ще се измори, но ето два райтвинга, значи Мадейрус няма да е там. Джервис и да се надяваме, естествено, което е най-важното според мен в този матч, че ние ще победим. Да, и нека да кажа друго. Ако искате да има втори сезон, моля този клип да има 50 харесвания, нещо като летва, така, не е много висока, не е много малка, както преди, но аз лично се надявам, че вие ще го направите, защото вярвам в вас. И ето ги съставите: Бас Майхел, Джонатан Спектър, Стив Колдел, Неманя Пейчинович, Джонатан Пар, Квад Васама, Александър Тети, Скот Браун, Жан Балсежур, Оливие Жиро и Джаксън Мартинес. На вратата за Челси Петър Чех, десен бек Хосе Босинго или Жозе Босинго, зависи. Централен защитник Джон Тери, след другия е Девис Луис, ляв бек Ашли Кол, централен дефанзивен халф Майкъл Есен, централен, всъщност това е десен халф, те играят май в 4-1-2-1-2, ако не се лъжа. Да, що ме мъца да мърваме и да, това трябва да е. Десен халф Анхел Ди Мария, ляв халф Хуан Мата, централен атакуващ полузащитник Франк Лампард и двамата нападатели Даниел Стърич и Ромело Лукако. И нека видим какво ще се получи. Надявам се ние да сме победители. И ето го, финала на FA Cup. Лично аз за пръв път стигам до финал с отбор, с който снимам клипове. Но друго нещо ще да го спечеля, защото аз съм бил промоутван много пъти с отбори, 3 пъти с Queen's Park, Leeds и там Нюкасъл всъщност, където даже и не стана сейф, защото се изтри, нали си вземах тогава фифата. И така, с Бирмингъм наистина усещам, че ще се получи, ще направя много сезони за напред, естествено, ако имам подкрепа от вас. Ето ги Челси, даже да не казвам най-голем отбор в Англия, един от най-големите, и ето Давид Луис се здрави с съдията и да видим какво ще се получи. И така, на почивката резултат 0-0. Забравих да ви съобщя, сега се сетих. Разсеян съм днес. И така, започваме. Резултат 0-0. Нека да видим какво ще се случи. Гол! 90-та минута! Оливие Жиро! 1-0. Оливие Жиро! Нямам думи просто.
Оливие Жиру, погледнете, излезна сам срещу вратаря. Няма как просто футболист от ранга на Оливие Жиру да не вкара тази топка. Ето, че все пак съм имал шанс да победа. Помислих си, че ще ходим на дуспи, затова не използвах нито една от смените, но сега като разбрах, че... Да, сега ще оставя тези последни минути да снимам, тъй като искам да ви покажа как евентуално ние ще вземем купата. Чисти, добре. И ето! FA Cup е наша! FA Cup е наша! Искам да останете с тези моменти, за да видите как нещо против нямаме играчите на Челси. Даже до някъде симпатизирам на този отбор, но до някъде казвам. Но просто днес моят отбор бе по-добрия и накрая се пролича. Ето ги, Бирмингъм, които миналата година изпаднаха, тази година взимат FA Cup и са в Лига Европа, което е страхотно, без квалификации, без нищо. Лига Европа. Просто немислимо е това, което се случи. До година в Лига Европа много мачове, 5 турнира, ще са 5 турнира, но нищо. Това не пречи. Ето ги, радват се моите играчи. Оливие Жиро ни даде победата. Ето виждате, празненства. Ще има днес в Бирмингъм празненства. Ето я купата, най-накрая. Ето я. И ето ги най-добрите играчи. Добре. Сега ще спра да снимам. Ето, 1,800,000. Ще спра да снимам. Нямам да говоря за правене. Ще ви покажа направо какъв бюджет имам за следващия сезон. И ще видим тогава. Да, и ето. Това е трансферния ми бюджет. Remaining wage. Всъщност това е оставащия бюджет. Това си е бюджета. 13 милиона. Не са малко. Като добавим уния 3 милиона 500 от миналия сезон, става точно 13 500. И вече ще играя в формация 4-1-2-1-2. И затова ще ми трябва един централен атакуващ полузащитник. Може да ми предложите някой до 10 милиона, даже до 13 милиона. Съгласен съм да дам толкова пари. Много са, знам, но аз мисля да развия и академия, от което също да направя доста пари и евентуално някой друг играч. И благодаря за подкрепата. Надявам се да ви е харесал. Ако искате епизод, 50 харесва.